В дълъг период от мача успявате така да поддържате едно сравнително равенство, но накрая като че ли съперникът ви успя да ви пречупи, на какво се дължи това? Еми, ние имаме дебютиращ вратар. Отделно в този турнир още от първия матч ни казали, че ние влизаме да играем за удоволствие. Не на 100%, тъй като стана много остър матч. Имаше вероятност от контузии. Аматьорска лига, утре всички сме на работа. Те имат някакви цели. По-добре да се спечелят матча. Нали, нудне да е с цената на всичко. Ясно. Играете за удоволствие в този турнир? Абсолютно. Абсолютно. Нашата цел е след матч да се събираме и да пием бира. Да, благодарим.